Кифлите. Тези примитивни същества. Толкова са вкусни, че всеки пък когато опитам една, ми се привижда тройна джука с 2 тона силикон в Франция. Говорех за хлебните ястия, които позаоблените кифли канибализират. Сега нека поговорим за индивидите, които могат да се намерят само в техните къщи, Фейсбук. Това все бе подобно и много често срещано създание. Можете да ги познаете по силикона по дебелата уста, полите по-къси от пъпа и гримът, чрез който приличат на майка си след оргия. Тези така наречени патици се срещат на всеки 3 скрола в мрежата. Наречени са патици, поради причината, че имат свити устни, напомнящи на гъска. Тази физиономия е наречена дъкфейс. На български преведено – патка лице. Тези патки снимат сланинещите си тела и пишат нещо от сорта на "и това само с диетата на Иван Манчев". Всеки от нас познава една такава кифла. Има такива, които си го показват, имам и такива, които уж тайно го прикриват, но то си личи повече от палашката, която се подава под екипчето им на Адидас. Тази част е къса, защото много ми се спи. Очаквайте още един епизод на моята безкрайна поредица с простотии. Чакай, забравих да ти кажа. Изпрати това клипче на някой от тук, що изучените същества и ми напиши в секцията с коментарите реакцията й. Peace, see ya later.